Когато аз бях тук в зона закрила, до мен бяха социален работник, терапевт, адвокат и психолог. Те ми оказаха подкрепа, всички бяхме заедно, винаги ме питаха за мнението ми. Присъствах на абсолютно всички срещи, на които се вземаха важни решения. Аз дойдох тук в един много тежък за мен момент в моя живот. Те ми помогнаха да се стабилизирам. Ако не бяха те, аз нямаше да мога да изляза от състоянието, в което бях, когато дойдох тук. Те успяха да ме предразположат така, че да си говоря, сякаш ги познавам откакто съм родена. Спомням си, когато беше самото дело, те направиха всичко възможно, аз да мога да бъда разпитана в синя стая тук, а не да бъда в съдебната зала. Бях спокойна, бях с хора, които познавам и успях да си разкажа всичко така, както си го спомням, без да се притеснявам, без да плача, защото аз преди делото бях в едно нестабилно състояние, в което аз само плачех и дори не можех да говоря. И ако наистина бях разпитана в залата, в съдебната зала, аз едва ли щях да успея нещо да кажа. Аз така бях много по-спокойна. Нямах визуален контакт с никой от адвокати, съдии и извършителя. Пак благодарение на тях, защото те успяха да направят нещата така, че аз да нямам никакъв визуален контакт с него. През целия процес на делото аз бях тук, самичка, после ме разпитаха в синя стая, аз единствено говорих с... Тя беше пред мен, те си бяха в съдебната зала. Най-голяма сигурност ми даде това, че независимо по кое време аз ги потърсих, те ми обърнаха внимание. И знаех, че винаги ще бъдат до мен, каквото и да стане. Едно дете има нужда да усети, че е подкрепяно и че няма вина за случващото се в момента. Всички хора покрай него трябва да го подкрепят. Защото иначе започваш да изпитваш някаква вина, че ти, аз ако не бях направила това или ако не бях чула там, това нещо няма да се случи. Пък ти всъщност не си виновна. Ти си казала не. Така че трябва всички да го подкрепят. Независимо дали е на 10 или на 15 или на 25, това е наистина едно преживяване, което не се е преодолява лесно. Това е една травма.